Ми, не дам, може. Добре. Абе, как си стрелваш че това, бе? Как се пуска парашют? С спейс. А как подскачаше колата? Е, чакай, че аз тук много такова го направих. Хи-хи-хи. Крадеца Фелна. Е, не! Мале ще му ударят! Ох! Между борчетата! Тем! Добре. Долу съм, бич! Втори съм, бич! Има още толкова много мили, че направо ми е лошо. То, пич, май, прескочи това! Прескочи чекпоинта! Леле, мале. Аз съм първи. О, да. О, да. Охо. Тук сега трябва да джъмпиш. Не знам дали беше нужно парашута. Не беше. Аз се забавих заради това. Не исках да рискувам. Тук трябва ли да се скача? Не. Парашута много ме забави. Но аз не исках да рискувам. Мале. Тук става напечено. Леле, прав дупката! Ох, човек! Мале! Точно за малко! Не знам как минах, пичове! Нямам идея как минах! Ииии, пак си пред мен, бе! Хем много по-късно включих парашута. Така. Това състезание мега яко. И поне за момента се справяме и двамата перфектно. Ох, ще да кажа някаква глупост, добре! Тук ти леко се завъртя и веднага си взимам първото място. Оу, фак! Как щях да закача само? Ох! Ти удари ли си? Не, аз скочих във водата! Не успях да спра на завоя! Твърде се засилих! Не! Как съм? Ей, дейм! Бас, тази кола няма завиване. Нищо да е. Втори съм. Той лудия не е взел чекпоинта! Окей, прекрасно! Ох! Не взе чекпоинта! Ти взе ли го? Не. То най-добре да ще да скочиме, да. Добра идея. Ох, не, мале как ще да ме забършеш само... 11 мили състезание. Но мисля, че е мега яко. Пасе. Е, какво да направя? Пази си ми викаш. Дори да не завърша първи, състезанието си е яко. При това, че не ме блъскат, съм мега доволен, защото, знаете, най-мрази да ме блъскат просто. Сега ако фелна, аз съм си виновен и видяхте няколко пъти и двамата направихме глупости, ама случват се такива неща. Аз ще мина отдолу. Охо, мале, това изстрелва много, бе! Тъй като скочи мина много напред. Тука намали. Айде. Йес! Будя се не обърна. Спираш тъпа на кола. Няма. Аз затова... Еле, и тука сега как ще скочим и двамата. Кво направи, бе, брат? Не! Не, защо? Защо го направи? Еба си простотията. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че направи такава тъпотия. Прескочих чекпоинта, сериозно! Добре, браво на теб. Аз все още съм втори. Втори се потопи. Не! Оу, фак, как се потопи само. Браво, браво, браво. Йес. Ух, тука на косъм. Такам. Много ме израдва как се потопи. Пак ли го прескочих, бе, стига, бе. Такам. Оле, тука ли трябва вляза? Добре, влизаме в очото. О, илюминати! Incoming! Оу, фак. Оу, yeah! Мале, минах! То се движеше! Но все пак успях да премина. 4 минути вече. Паси за състезанието, човек. Тук отгоре ли трябва мина? Отде да знам.
Аз ще скоча за всеки случай. Така. О, да. Трябва вляза в тия кръкчета, ако мога, не. Буст! Буст, айде! Имам невероятна предина за сега, пък да видим какво ще стане до края. Оле, чатът да намаля, че тук как не може да се вземат завоите с тази кола. Тома и можеше да скочи всъщност. Не знам. Не исках да рискувам. Така. На мен ми остана още малко. Още 11 чекпоинта само. Оле! Тука на хората над това. Как се наричаше това, бе? Над градината. Леле, ще спра ли? Ох, добре. На косъм. Пичове, съжалявам, че не мога да чета в момента, ама... На първо място съм и не искам да си губя позицията. Така. Само още 6 чекпоинта. Само още 6 чекпоинта. Абе, монстър къде? Мале, той изобщо не играе. А, от това много хора лепнаха вече. Джъмп! О, да, връщам се в играта. А то не че... Помислих, че ще изхвърча за това. Така, леле, вода. Това пак защо е сложено отпред? Дем. Окей, ето го. Ето го. Великият момент. Трябва да се скочи до него обаче. Трябва да се скочи. И ето го. Finish him, bitches! Ауа! Това ми харесва. Леле! Човек! Мене ме спауна просто... Ле, какво? То не нямаш никакви секунди обаче. Ми нямаше та. Не! Айде, аз съм тука. Айде, дай му жега! И аз отидох тука да бера лайка. А, стигам ударах тебе! Не! Изчезвайте от пътя ми! Дим да ми няма! Оле, еле, фак. Лили, мали! Тел. Бамо, пито, ето го! Аз съм седми, ти си шести, не пети, четвърти от дерата знам. Мале, как дрифтвам! Безмислено. Кой е зад мен? Файрхекса. Не! Ни ме бутай! А така. Аре де! Няма ли някой от вас да падне? Настигам ви! Идвам за вас! Сега някой ще се удари! И това ще заболи адски много! Ох, за малко аз да бъда това. Игбе да ви се не види, не мога да ви настигна. Паси, бързя съм. Леле, един отиде да бере лайка. И още един. Аз съм за теб. Бустмейстер, Олафмейстер. А така. А така. Мая ще пада върху теб. Не! Точно до теб, трети съм! Уууу, да! Уууу! Тука сайба да летиме 10 часа, човек. Леле! Живота ми се стъжни! Абе, ти къде отиде, бе? Не, това е някакъв друг. Ами добре, трето място. При това, че в началото така ме изпомпаха, че направо свят ми се зави. Бях, аз бях на 20 някое място. И сега съм на трето. Еми, кой си го може, си го може. Оле! Тук ще да изпадна. А, водица, изчезвай. Къв си ти, бе, парцал? Леле, откъде трябва да се мине, бе? Е, бак ти не дъгавеца! Откъде трябваше да се мине, бе? Абе, то това е било... А, това е било такова ли, бе? Аз не го видях! Оле, баси фела. О, ти къде отиде, бе?
Не бе! Еба си! А, аз съм трет. Ти ли бе, брат? И сега ще видиш. Гледай го, гледай го, той не мога кара. Сватба! Лели има лоурайт. Карайте бе! На биг спирачки да ви чакам обаче. Гледай, гледай какво става. Гледай! Добре бе! Ами... Няма, няма, нямаш откъде да таковам. Не! Не! Бе, човек, нямах засилка! Пода му се не види, сега ще блокват! Е, баси, гледай са! Ретардясава работа. О да, о да. Hold on, hold on! О, о, не! Да, да, спаднах. Защо така се хлъзга, бе? Това с какво е намазано? Баси. Стой! А така, бутайте се още, бутайте се. А! А! Yes, bitch! Крадец! Няма никаква засилка. А! А! Гледай какво стана! Yes! Bye bye, motherfuckers! Оу, да! Не го направих. Оу, да, оу, да, оу, да, оу, да, оу, да. Ето го! Finish him, bitches!